Странници в нощта, от други неразбрани, без шапка в дъжда те бродят замечтани, или си шепнат стихове в някой ъгъл скрити. Остават непознати за нас, там, зад стените. Дори в полунощ едно момиче старо на люлка се люлее, запалило цигара. Люлее се и пее. За теб, за мен, за нас. Кой казва, че е стара в този късен час? Минават двама влюбени и времето е спряло. В такава нощ, навярно, друг плаче след раздяла. И оня, който свири на своето пияно, с 2 чаши за шампанско, а пие сам, за двама. Хей, странници в нощта, магьосници сте вие, че може ли животът без вас да е магия? Здравейте, мили хора! Здравейте, странници в нощта! Аз съм Биляна Попова. Понеже ми задавате все един и същи въпрос, бързам да ви отговоря. Въпросът е следния. Може ли странниците в нощта да бъдат странници и денем? Отговарям задължително. Задължително, защото това, както уточнихме вече, е вътрешно състояние на духа. Независимо дали месите нощем козунаци, или създавате нещо от въжета, или пишете стихове, или мечтаете, или рисувате, или нещо си друго, вие оставате такива през всичките 24 часа на денонощието. Такъв е и госта ми. Госта ми си е различен от край време. Той е странник в нощта, още много преди създаването на това предаване, защото имаше собствено свое предаване, защото е коафьор, дизайнер, много близко до танците, много близко до хората, страшно атрактивна личност и с 2 думи той беше и си остава Димитър Тасков. Приятно ми е да ви срещна с него. Здравей! Здравей! Каза с 2 думи. С 2 думи, знаеш какво означава? Нямам думи. Нямам думи. Благодаря за поканата. Радвам се, че ще бъда гост. Дебютно изпълнение имам в момента и много се радвам, че съм гост в предаването. Радвам, че навън времето е страхотно, времето е слънчево. И не се знае в един момент дали аз ще бъда водещ или ти, защото то си е краст. Дай, започвай ти. Да. И аз имах такива опасения, защото микрофона сега е при мен, нали? Обаче не се знае до колко минути това явление ще трае. Така че аз бързам да започна. Сега, ти последно твърдиш ли различен си, не си различен? Аз мисля, че си много различен. Не се сливаш с тълпата. Правиш впечатление, хората се обръщат след тебе, нали така е? Като си различен, каква е цената, която плащаш? Въпросът е страхотен. Мисля, много е сериозен въпрос. Ще ми трябва поне 1 час време да ти обяснявам. Събери се в пълно. Именно, ще бъда в няколко секунди, 20-30, не повече. Цената е много висока. Отстрани изглежда много лесно. Той се надува,
той прави това и това, много лесно му случват нещата, той едва ли не е един щастливец. Истината е, че при всяко хубаво нещо си плащам тройно, минимум тройно. Цената е висока. Аз си казах, от тук до Марс и обратно. И може би отново до Марс. Но пък се радвам, че никой не знае колко ми струва всичко това. Да, но сега си го призна. А това прави ли те свободен? Свободен човек ли си? Свободен съм, колкото реша в случая, Биби. Значи, свободен съм страшно много. Доволен съм страшно много и съм щастлив, умерено щастлив. Пък преклено много щастие, не знам, има някакъв проблем. Пък и някой може да ми завиди. Да, наистина много свободен се чувствам. Най-хубавото, че ако успееш тази дума да напълниш със съдържание, не е просто скеле думата свободен, наистина няма думи, с които да ти опиша как се чувствам. В момента наистина нямам думи. Опитвам се, но не смятам, че бедника ми е речен, както се казва, или речника ми е беден. Не мога да ти го пиша. Чувството е неописуемо. Това е като думата любов. Няма как. Да, има неща, които не могат да бъдат изказани. Може би с поезия, защото това е една от причините да бъдеш поканен. Аз отдавна знам, че пишеш. Ти си кри листовете, кри си ги, обаче аз се добрах, нали? Аз така съм обещала на зрителите да правим такива разкрития. Само да попитам нещо, което ми е много любопитно отдавна. Според теб, защо този паралел между твоето предаване, което водеше Резерве, и моето Странници в нощта? Като как ни връзват тия хора? Защо правят сравнение хората ли? Да. Причината е много просто. И двамата сме извъртени до някаква степен. Ти духовно, аз може би физически извъртен и сме някакви под една обща рамка извъртени. Емоционално, духовно, физически свободни, шарени. На фона на сивата простотия и сърания. Някакси сме много, много шарени. Представи си маса от черни чадъри, когато валидаш един розов или един жълт. Прави впечатление, нали? Затова се прави сравнение. Може би да сме някакви хора, лидери, които се стараят да направят нещо добро. И въпреки, че знаят, че битката е изгубена, или войната дори по-скоро е изгубена, не се предават. Някакви болни оптимисти. Може би за това. Да не ни опрекнат сега в голямо самочувствие, тъй като ни нарече лидери, то става страшно положението. Искаш ли все пак да ни прочетеш едно стихотворение и аз пак ще върна към въпросите? Аз съм се подготвил много. Не знам, аз всичките ги харесвам. Те са оригинални неща, с това да спрем. Любовно или да е някакво извъртено? Дай любовното така, като начало. Любовно. Значи то си има адресат. Между другото, пиша много рядко, но когато пиша е нещо, което е лично, вътрешно, което е преживяно. Лежала невинна, спокойна сама, чувствителна, тиха и бяла. Целувала с огън и жажда, потъваща кротко в кристална вода, разтваряща и нереална. Красива, прозрачна, с метален привкус, докосваща, нежна и страстна. Преплувала нищото с ярост и бяс, танцувала с вятър, безумна. Проникваща бърза, магнитна вълна, убиваща бавно и сладко, упойваща, раждаща, жадна жена, умираща, плаха, летална.
Така, значи, любовта, това е едно много красиво чувство. Мечтите също са нещо страхотно. Това ни крепи, това ни държи духом, нали? В тежки моменти. Какво ще кажа за моето твърдение, че е много опасно мечтите да се превърнат само в едни добри намерения. Защото мечтата, нали, докато излита нагоре и ние имаме големи надежди за нея, всичко е много готино. Обаче, ако кривата вече слиза надолу, какво става тогава с тия намерения? Много интересно. Не знам. Някакси ми звучи като въздух, балон пълен с помия. Нещо като смърт на мечтите, нали? Как можеш да се спасиш, примерно, ти от такова нещо? Кое ти помага всъщност? Било то танците, защото се занимаваш и с това, и, нали, и сега. Дали това, че правиш хората по-красиви, чисто визуално, стиховете, кое те вади от тия страхове да не загубиш мечтите? Знаеш какво, Биби? Оказва се, че всичко това, което правя, аз го приемам за даденост. Нито имам самочувствие от това, което правя, нито ще кажа, аз съм голямата работа. Оказва се, че мечтите успявам да ги съхраня, да се превърнат в малка смърт, именно от вярата. Оказва се, че работата ми не ми влияе по никакъв начин на мен като личност. Има други вратички, които отварям в себе си. Нямат нищо общо с професионално израстване, ако може да се нарече професионално израстване. Те ме спасят вярата. Много вярващ човек съм. Може би там ми е хубавия проблем. Добре. Познаваш ли хора, които, като в книжката "Алхимикът" на Пауло Коелho, която аз много обичам, сигурно ти си чел, щастието възможно ли да е закопано в задния двор, под смокиново дърво или там каквото си избереш, може и под ореха, и те обаче тръгват на дълъг път в едно голямо търсене или на любимата жена, пък тя дори живее в една къща с човека и щастието е много близко, те го търсят далеч. Познаш ли такива хора? Знаеш какво? Задавайки въпрос... Знаеш какво не е хубавото в цялата история? Че когато задаваш въпрос, в него се крие отговора. Значи, накрая ще се окаже, и поне аз така е моето твърдение, че накрая ще се окаже, че ти си смокиновото дърво. И че ти си здраво стъпил в корените си. Така и си имплантирал земята. Такива хора дали познавам? Не знам. Ако трябва да бъда чест, мисля, че не познавам такива хора. Не мога да кажа твърдо да познавам такива хора или не познавам. В момента ме караш да мисля. От начало ще дам някакъв уклончив отговор, който е свързан с някаква лъжа. Пък няма те лъжа. Да. Здраво стъпил на земята, това е Козирог, нали? Вързва се с зодията ти, така, и с темперамента, и с... Въпреки, че ти си романтик и мечтател, щом пишеш. Не съм много здраво стъпил на земята. Аз видно съм стъпил много здраво на земята, чисто маркетинг, който прави. Всъщност съм много въздушно като зодия. Въпреки, че асцендента ми е Козирог отново. И може би там идва конфликт. Козирог са асцендент Козирог и винаги тези, знам, че имат някакъв конфликт вътрешен. И в същото време не проявяват типично черти на Козирог.
Добре, като говори за маркетинг, перфекционист ли си в работата си, защото така съм подучила и такива са ми наблюденията. Много ли ги изпипваш нещата в детайли, чак до дребнавост или не? Да, много дребнав съм, между другото. Знаеш какво се оказва? Сега в момента, говорейки те, задавайки тия въпроси, че каквото и да кажа, сигурно ще се изтъква поне по няколко хиляди начина. Но да, смело мога да кажа, че съм перфекционист, който ми създава проблеми. Перфекционист съм в работата си, в взаимоотношенията с хората. Дори в момент започвам моя вътрешна кампания. Разкари приятел, който не ти трябва. Звучи много интересно. Може и вие да направите така, защото може да се наложи. Да, хората имат такива моменти в живота си. Споменаваш нещо по повод на това, че всеки човек трябва да се спре в един момент да прецени какво може и какво не може. Ти как определяш границата? Как си преценяваш възможностите? Защото имаш едно добро, здраво самочувствие, но не бих казала, че е в повече, в никакъв случай. Как знаеш къде да спреш, до къде можеш и къде не? Защото аз познавам хора, които се надскачат. Това също се плаща. Нещо не е хубавото. Значи аз мога да кажа, че имам самочувствие, когато съм трезвен. Някои хора могат да кажат, че имат самочувствие, когато са пияни. Имам самочувствие, да, колкото трябва. Може би на моменти повече в очите на хората. Не знам. Трудно, определено много трудно. Такъв ти беше въпросът, Виви? Вече преминаваме нататък. Бих искал да питам за експериментите в работата и в живота. Защото то се навързва с другото. Експеримент. Да, чаровен си с това. Експериментите в живота ти. Примерно в работата. Сега позволяваш ли си, ако клиентката дошла да бъде подстригната по някакъв начин, да излезе зеленокоса или по-кадрова като мене? Значи, така, няма много да говоря за работа, общо взето, защото така ще звучи като реклама някакси. Но истината е, че при 99% от хората ми има доверие. Не е само свързано това, което правя. По принцип във всичко. По-скоро си правя експерименти със себе си. Вътрешно. Правя си експерименти с приятели и ги тествам така, от време на време. И естествено, като еротичен бивш водещ, си правя експерименти в секса. Няма начин. Това беше толкова изчерпателен отговор, че просто нататък не може да се продължи. Би ли прочела още нещо? Може да е за любов, може да е за секс, може да е нещо съвсем друго. Така, ще прочета едно стихотворение. Имам там аз едно любимо. Така, не знам колко ще е хубаво това стихотворение, но това е стихотворение, което определено ме разкрива. В момента правя нещо, което може би не трябва да правя, но пък се радвам, че няма да бъде разбран. Виж колко хубаво звучи. Обичам да поливам главата си с вода, защото мозъка ми раздясва и така спирам злобата да нахлуе. Вечер поемам в прегръдките си пустинята, защото тя е самотна. А когато навън вали дъжд, излизам на улицата и се разтварям във всяка локва. Така се чувствам свободен. Винаги обръсвам съзнанието си с нож, когато върху него покълна егоизма. Така изкоренявам плевелите. Именно, ненужните плевели. Често изваждам сърцето си от гръдния кош и му позволявам да диша. Така разбирам какво ми липсва. Завързвам и разпъвам езика си с тел за вратата. Звучи брутално, да, знам. Но позволявам да се защити. Така виждам грешките си. Понякога изтривам спомените си с гума. Съзнанието ми се протърква и забравям кой съм. Красиво е. Беше дръзко, обаче аз твърда, че разбрах някои неща. Сега, по принцип, човек като пише, не знам доколко иска да бъде разбран или го прави, защото има такава необходимост. Искам да вметна само, че си страшно атрактивен с този колан, понеже ще пусна такива кадри с тези ножици, тия неща. Прилича ми на каубой. И даже първият път, като дойдох при тебе, си мислех, че ще извадиш вместо ножица нещо като пистолет, за да гръмнеш, нали, някакъв пищов. Но предполагам, че това ще бъде някаква идея и правя асоциация много близка с това, че ти си човек, който е зареден с идеите. Така бързо ли бликат от тебе? Раждат се? Внезапно се раждат? Не знам. Някой чувствам голям щастливец и късметлия.
Не се чувствам супер богоизбран или някакъв такъв, но чувствам безумно късметлия. Идеите си идват сами. Не знам откъде. От нищото идват идеите и аз дори не се налага да мисля. Между другото, в живота си никога не съм мислил. Може би това ме спася. С какво е заменен процеса мислене? Как го наричаш? Нещо прави там мозъкът ти, компютърчето, да. Значи, заменям го с усещане. Мозъка ми в момента само усеща. Това е нещо като доверяваш се на интуицията, някакъв вътрешен глас те движи. Нещо такова? Да, може да не е вътрешен глас, може да е външен глас, може да е турба картофи. Не знам какво е това в главата. Вътрешно, не знам какво е. Може червата, не знам, белия дроб, черния дроб, може би нещо ми казва. Не знам какво е, но ако за теб това е интуиция, значи да, думата е интуиция. Да, това е нещо съвсем нормално, така като за такъв гост в предаването като тебе. Достатъчно атрактивен. Вчера, като пиехме кафе Лаваца, нали? Да. Всички знаят, като си... Не. Става въпрос за друго, че като пиехме, нали, там има при захарчетата има късметчета. Да. И на тебе, какво ти пише на късметчето, с което така тръгваме към завършека на предаването, ти като го отвори, какво пише? Ако няма път, прокарай го. Да, ако няма път, прокарай път. Сега, пожелаваш ли го на зрителите? И ако случайно имаш идея като как се прокарва път, дай такава. Чисто практически мога да кажа как се прокарва път. Един багер и действаш. Много лесно звучи. Все ми се струва, че има други методи, други пътечки. Онези трънливите. Представи следната картина. Един кадър, в който има само боси крака и тръни. Колкото повече вървиш, колкото повече си сигурен, че това е твоя път, толкова повече тръни има и краката ти се обливат в кръв. Може би това искам да кажа на хората. С това гостуване в предаването ти. Мисля, че този, който ще ме разбере, ще ме разбере. Защо е най-хубавото? Че когато стигнеш накрая, оказва се, че това не е кръв. Добър завършек. Така и Христос, значи, не е напразно да бил разпънат, защото има и обратните твърдения, че това е била една загубена кауза предварително. Не знам дали си го чул. Уважаеми зрители, пожелавам ви от свое име и от името на Митко да прокарвате своите пътища, пътеки и така нататък, да бъдете себе си, да бъдете смели, да отстоявате мечтите си. Не позволявайте да се превърнат в добри намерения. Желаем ви всичко най-добро и лека и спокойна вечер.